Следващия въпрос е от народния представител Красимир Вълчев. Заповядайте. Относно ангажименти, които българското правителство ще поеме с плана за възстановяване и устойчивост по отношение на бъдещето на комплекса Марица изток. Благодаря, господин председател. Уважаеми колеги, уважаеми господин вицепремиер, темата Марица изток е една от най-важните и най-сложните, не само по отношение на плана за възстановяване и устойчивост, но въобще за системата на българската енергетика. Уважаеми господин вицепремиер, убеден съм, че вие сте навлезли достатъчно дълбоко в тази тема, достатъчно ангажиран сте, не само като вносител на плана, говорящ за плана за възстановяване и устойчивост. Още 2013-2014 година, спомням, бяхте министър на икономиката и енергетиката. Би трябвало много добре да осъзнавате, убеден съм, че осъзнавате, че поне 15 години не можем без Марица изток, както по отношение за баланса на енергийната система, така и 15 години не трябва за осигуряване на плавност на социално-економическия преход, за достигане на зрялост на технологичните решения за съхранение на енергия от възобновяеми енергийни източници, за инвестиране в крайни технологии. Миналата седмица имаше обсъждане на частта енергетика на плана. Получи се известна, но недостатъчна яснота и в тази връзка са ми конкретните въпроси. Какви ангажименти ще заложите в най-актуалния проект на плана? Остава ли намерението ви да заложите ангажимент за изграждането на завод за изгаряне на отпадъци на територията на Марица изток? Проучихте ли предложенията на академичните среди за междинни и крайни технологични решения за осъществяване на прехода към декарбонизация? Имате ли модел, нещо, което ви попитаха и синдикатите, с изчистени ясни технологични решения и срокове, на които залагате, както по отношение на преходните, така и на крайните технологии? Какви ще са тези батерии? Литиево-ионни ли ще бъдат? Други ли ще бъдат? Защо батерии, които са по-подходящи за автомобили и за телефони, ще бъдат използвани за системно съхранение на енергия? Проучени ли са възможности за ПАВЕЦ? Например, разширението на ПАВЕЦ Чаира към Яденица струва 200 милиона лева, а вие залагате 1,5 милиарда за батерии, които ще се използват 1500 цикъла, или поне толкова са оценките, че могат да се използват едни батерии, т.е. максимум с 2-4 години ще изхарчим 7 години повече средства. Проучили ли сте водородните амониачни технологии като алтернатива? Ще инвестирате ли в инсталации за улавяне и утилизация на въглероден двуокис? Това извън плана, може би, защото знам, че Европейската комисия не позволява. И най-важното, имаме възложено повече от година проучване, анализ, доклад на може би най-добрите учени в областта, водени от специалисти от Техническия университет в София. Извикахте ли ги, проучихте ли го този доклад? Смея да твърдя, че това е най-завършеното, най-обоснованото, най-задълбоченото, включително устойностено решение, което имаме до момента, и алтернатива на импровизациите от рода ще правим завод за горение на буклук. Ако не ви харесва този доклад, проучете го. Ако не ви харесва, възложете други. Но все пак темата е достатъчно важна, за да импровизираме. Благодаря. Заповядайте, господин Василев. Благодаря за въпроса, господин Вълчев. Абсолютно сте прав, че темата е достатъчно важна, за да импровизираме. Започвам подред на въпросите. Проучени ли са възможностите за ПАВЕЦ? Да. Проектът за разширение на ПАВЕЦ Чаира ще се случи. Той няма как да се случи със средства от плана за възстановяване, тъй като не отговаря на Do Not Significant Harm принципа. Причината проектът да не е започнал все още е, че това, което заварихме в сектор околна среда, са такъв голям брой наказателни процедури, в това число и голямо количество несвършена работа относно конкретни мерки по натура, които в момента блокират започването на проекта, въпреки одобрено финансиране от Европейската инвестиционна банка и Европейската банка за възстановяване и развитие. Поради негативно становище от комисията за това, че България като страна не си е свършила работа в програма Околна среда. Министерството на околната среда и водите, заедно с институтите на БАН, работят по това да се свърши работата и се надяваме в рамките на тази година проекта да бъде отблокиран, както и доста други проекти. Възможностите за допълнителни ПАВЕЦ мощности извън разширението на Чаира също са разглеждани. Проблема е, че проекта Горна Арда е изпуснат, когато има възможност за това, и в момента два от трите язовира попадат в натура, така че няма как да бъде изграден.
Доколкото знам, НЕК в момента подготвят и разглеждат възможности за това част от каскадите, които имаме, да могат също да минат в ПАВЕЦ режим след съответната реконструкция, както и тези проекти да се остойностят, но там нямаме проектна готовност. Отивайки на въпроса ви за Марица Изток, това, което ние поемаме като ангажимент към момента, е 40% намаление на въглеродния отпечатък на комплекса, което проистича от поетите ангажименти през 2019 година по зелената сделка и затваряне на централите, които не отговарят на екологичните изисквания към момента. Това е, което България поема като ангажимент. Ангажимент за затваряне на допълнителни мощности от комплекса не е предложен в текущия план. Това позволява на страната да ползва сезонно натоварване на мощностите, така че да можем да оберем зимния пик и значително да намалим риска за пълно сезонно натоварване на мощностите, така че да намалим риска през зимата да останем без базови мощности. Както знаете, зимния пик е около 2000-2500 мегавата, по-висок от летния пик. Що се отнася до това дали сме разгледали доклада? Да, разгледахме го доклада на учените. Там основните предложени решения са свързани с улавянето и утилизацията на въглероден диоксид, които, за съжаление, са недопустими по плана за възстановяване като технологии за използване. Що се отнася до батерийните технологии, истината е, че в момента, след проведени разговори, между другото доста и с партньори в Щатите, и с партньори в Европа, както и с компании, има много голям интерес за изграждането от няколко различни компании за изграждането на завод за батерии, като батериите, литиево-ионните, са с 7500 цикъла към момента. Цинк Air са с около 9000 цикъла, а има и железни батерии, които са на база желязо и електролит, които са с около 25000 цикъла. Тоест тук говорим за минимум 10 до 15 години употреба, след което може да има рециклиране. Ако говорим за железо, говорим за над 20 години употреба. Батериите идват на цени, които са значително по-ниски от това, което бяха преди 2 или 3 години. И това, което заявихме много ясно и по време на общественото обсъждане, е, че идеята тук не е да се купят едни батерии. Идеята тук е в България да дойдат заводи за батерии. И ние да заменим местен ресурс с местен ресурс. А не да заменим местен ресурс с внос. Благодаря ви. Благодаря ви, господин Василев. Заповядайте за реплика, господин Вълчев. Благодаря, господин вицепремиер. Опасявам се, че и при вас, както и в други хора, остава грешно впечатление за този доклад или има някакво бъркане. Те са два доклада. Един е Аминогеологския университет, който наистина е с акцент улавянето и съхранението в въглероден диоксид, но този е различен на Техническия университет. Проверете пак, запознайте се с него. Той по-скоро предлага хибридни горивни решения за преходния период, като те са подчинени на единствената формула, която според мен трябва да се работи за следващите 15 години, пак казвам, поне 15 години, това е да се намали, да се намалят емисиите на въглероден двуокис при запазване на производство на енергия от въглища. И това става с технологични решения. Това са направили останалите страни, развитите страни, възложили са на академичните среди да намерят тези решения. Факт е, че ние в момента имаме решенията за производство на енергия от възобновяеми енергийни източници, но все още търси човечеството най-добрите решения за съхранение на тази енергия, респективно балансиране на енергийните системи. Така че това ми е молбата. Запознайте се с този доклад. Там наистина има много задълбочено проучване. Това, което на мен не ми стана ясно, вие ще намалите 40% въглеродния отпечатък, което е добре като ангажимент, по-добре от алтернативата да правим парогазови централи, което означава, че при всяка газова криза ще имаме енергийна криза, по-добре от ангажимента да заместваме въглишни мощности с газови. Но това как ще бъде постигнато? С сезонна работа на работещите, с закриване на един рудник или с инвестиране в точно такива преходни технологични решения?
Това предлага доклада на Техническия университет. Аз продължавам да не ми е ясно за завода за батериите какво ще прави в плана тогава, след като ще го привличаме, субсидии ли ще заложим за този завод за батерии. Може би това ми е уточняващия въпрос. Благодаря. Благодаря, господин Вълчев. Заповядайте, господин Василев. Да, благодаря. Господин Вълчев, всъщност и част от частните инвеститори в региона, както знаете, AES и Контур Глобал, обсъждат варианти как всъщност да се намали въглишното съдържание в работата на централите. Един от тези варианти, вие споменахте, се ползва SRDF, който да се миксира с въглищата. Друг вариант би могъл да бъдат други горивни източници, така че да се намали въглеродния отпечатък и CO2 квотите. Що се отнася до завода за батерии, идеята е първо ние да изградим много сериозен капацитет от батерии, които да се разположат на подстанциите на ЕСО, и за това е предвиден ресурс в плана. А отделно по Фонда за справедлив преход е предвиден ресурс за преквалификация на работници от района, така че те да могат да бъдат наети на справедливи заплати в тези заводи, така че да няма намаляване на техния доход. Що се отнася до челния опит? За съжаление, челния опит е доста печален, защото видяхме редица европейски държави, които закриха базови мощности, разчитайки на вятър и на слънце, без да имат алтернатива какво се случва, когато вятъра го няма. И затова основен акцент на това, което България прави в плана, е разширение на възможността за съхранение на енергия, както и проучване на възможността за базови мощности, каквито са геотермалните, така че когато ние минаваме към зелена енергия, да сме сигурни, че тази енергия може да бъде използвана като базова мощност, а не когато стане минус 15 в понеделник в 8 вечерта, изведнъж да се окажем без достатъчно мощности. Това е и причината защо структурата, която сме задали за намаляване на въглеродния отпечатък, не е свързана с ангажимент за закриване на конкретни мощности, извън тези, които, разбира се, не отговарят на екологичните изисквания, трябва да бъдат закрити отдавна. Благодаря. Благодаря ви, господин Василев.